Здравейте, уважаеми зрители. След мача между ЦСКА 1948 и ЦСКА Тире София, както обича да казва колегата Васил Костов, завършва с протоколен резултат 1 на 0. Аз лично не знам какво мога да коментирам за този двубой. Значи като загубите може би преди време имаше някаква интрига в тази среща, но аз не виждам в момента. Кой знае какво трябва да коментираме за двубоя? Предполагам, че победителите са така доволни от това, което се е получило като резултат. Но за мен това е абсолютно протоколен матч, който няма никакво значението за крайно класирането, за каквото и да било. Всичко остава в статистиката. Както казах и в предната среща след спечелената на купата на България, за мен по-важно е какво ще се случи през лятото, каква селекция ще бъде направена, как ще бъде подготвен отбора и как ще участва в купата на конференциите. Вчера излязаха така вече наградните фондове по отношение на европейските клубни турнири. И мисля, че това е доста по-важно като за бъдещето на клуба и не само за бъдещето, разбира се, и за структурирането на бюджета. Едно влизане в групите би гарантирало доста солидни приходи. И мисля, че това би трябвало да бъде приоритет. Що се отнася от тази среща, но победителите е честито и само толкова. Нямам какво да кажа повече. Специално по двубоя. Значи като загубене мача, но според мен по-скоро има дори така остатъчен махмурух, да го кажем. По този начин. И двубой без значение. Абе, Жоро, не е без значение. Преди първия матч между двата отбора ходиха да искат да се разпуска ЦСКА 1948, да няма такива матчове, че това ще да бъде по-голямо, айде да не казвам кой от преименуването на Литекс на ЦСКА Тире София. Далеч не е без значение нито за феновете, нито за шефовете на двата отбора. Така че определено не мога да скажа, че това матч е бил протоколен. Това оказваш ти. Аз си казвам моето мнение какво е. Аз искам да питам нещо друго. В момента Левски изпитва сериозни финансови трудности. Все още, предполагам. Така. Искам да ме слушаш. Как е възможно да има, примерно, отбор ЦСКА Тире София, подчертавам, както ти обичаш да го казваш, отбор ЦСКА 1948 и отбор Царско село, чието собственик е ясно, че е с червени пристрастия. Значи, в момента има три отбора с собственици, които определено симпатизират и дават пари за, да не кажем, червената идея, което да означава това. Левски не може да намери двама души да дадат по 1 милион лева. То въпрос не е към. Значи Цветомир Найденов, Стоян Иманов, Гриша Ганчев, това са хора, които това са отбори в. Това са собственици, които издържат отбори в А-група и дават немалко пари. А Левски стои се гърчи с Наско Сираков, който сега всичките ми, нали, поклон пред нас като футболист и като всичко там, като футболна личност, но той не е човек, който примерно да издържа отбора. Той никой не е и бил. Той си е по-скоро ръководител. Защо не може да намерите богати хора с сини пристрастия, които да помогнат на Левски? Точно в този момент, който е важен. Това въпрос не е към мен, нямам представа защо. Не може аз в предното предаване... Ама се коментираме, сега ми хрумна, докато се говорихме ми хрумна. В предното предаване бях анонсирал, че се очакват добри новини за Левски. Те вече излезаха по медиите. Било електронни, било хартиени. Надявам се, че големия спомоществовател е намерен. Утре е 107-я рожден ден на Левски. Надявам се, че Наско Сираков официално ще обяви една чудесна новина за цяла синя България. Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Бални съм се луди нощи и живот с вкус още. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с паунс бе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Паунсбет. Така да бъде. Така или иначе, това не е темата на днешния разговор. Както виждаш, ние говорим доста в свободен такъв мащаб. Аз за този матч не виждам кому да говорим повече. На победителите честито, това мога да кажа. Протоколен казваш. За мен е протоколен. За теб може да не, но за мен е протоколен. Не,
Не мога да кажа безмислен, защото все пак се е част от програмата. Е, колко? Колко друг, да... въпрос е, друг въпрос е там вече действията на БФС, какво се случи и що се случи. Колко да е протоколен? Те решил, но те е станало. Като предния матч, когато ЦСКА и Тирия София бяха домакини, даже не изписахте името на съперника, което е... както да. Не знам, аз не съм говорил. Това не ми говори за много протоколност. Вече да, обаче. Е, добре ли, как до сега не биеш протоколен, като биете сега, като падните е протоколен? Абсолютно протоколен матч, да. Е, хубаво, добре. Пад за статистиката. Без никакъв заряд, без никакъв така, емоционален статус, нищо. Срещу отбор, който го поддържат 50 фена, например, или 100. Срещу отбор, който не е моя работа да влизам. Но тук не искам да омаложавам това, което правят ръководството на ЦСКА 1948, налагане на български футболисти, инвестиране в собствена база, както имат така амбиции, доколкото разбирам. Нека да си го има този отбор, без значение как се казва. Колкото повече хора инвестират в футбол, в спорта, в спортна инфраструктура, толкова по-добри адмирации. Сега, че се казва ЦСКА 1948, това вече е заигравка между собствениците и между, бих казал, между егото на определени хора. Явно ви е това. Но това е съвсем друга тема. Пак, адмирация всеки, който инвестира в футбол, в спорт, в спортна инфраструктура, особено в тези тежки години, само адмирации. Явно ви е без значение, как се казва отбора. Жоро, явно ви е трудно да играете срещу 11 българи. Без значение. И така да бъде. Дори така да бъде. Аз пак ти казвам, адмирирам това, което се случва. Особено инвестициите в български спорт, български футбол, българска спортна инфраструктура. Много е важно да има хора, които инвестират в спорт. И повтарям пак, в спортна инфраструктура, в футболна инфраструктура и особено в български момчета. Не случайно казах също и за Арда преди няколко дена, също адмирации. За мен пътя е това. За да искаме да възродим българския футбол, трябва да инвестираме в българското. Не в... Ай, не искам сега да прехвърлям топката в синия лагер. Вие вървете по правия път, според мен. Но, примерно, говорим за един футболист, който е дел от Монтана. Абсолютно безмислен трансфер, безмислено изхарчени пари. Да, като един така контрапример. Аз този пример го давам в почти всяко предаване. Или по-скоро... Няма нужда да повтаряме. Даже не искам да говорим за футболиста. Дали се казва Х, Y или Z, се тая. Говорим за принципни неща. Добре, да залагаме на българското и да приключваме. Естествено, че трябва да се залага на българското. Всеки говори за школи, за инвестиции в юношите. Чисто призив може да приключим предаването, защото като според тебе е протоколен този матч. Абсолютно протоколен матч. Добре ли, хубаво, разбрахме няколко пъти. Вижте, една тънка усмивка виждам в тебе. Ние няколко пъти го каза, сякащо... Да не си сега принадлежността сега, да не си вече в една ЦСКА 1948. Не. Значи аз имам една принадлежност, не като първо съм фен на ЦСКА, после на... Литекс, после на ЦСКА тире София. Да... Само питам, аз гледам. Случва се. На живота има всяка превратност. На мен не ми се е налагало, надявам се да не ми се наложи. И аз се надявам да не ти се наложи. Искрено. Еми? Хайде да спрем до тука.